До всички фенове на Зоотопия, тук имам Зоотопия Лабубо от Минисо Дисни. Точно така, това е Зоотопия от Минисо на Дисни, от новите Лабубота. Ето ги тук да ви покажа. 6 варианта са, но са от Зоотопия първата част, не новата втората, която те първа сега ще излиза в кината. И много важно, закупено е от чужбина. В България все още ги няма в Минисо магазините, има само фигурките. Но тези Лабубота са изключително сладки. Така, да видиме. Има Джуди Хопс, ако не се лъжа, така се казваше, аз не съм го гледал филма. Зайчето, аз не се падне това, но и това не е лошо. Тия полицая не ме толкова кефи, той с риската е по-готин. Ник мисля, че се казваше. И тази е лошата, тук е като лоша с някаква затворническа униформа, не знам коя е. Само са ми казали, че е лошата от първия филм Овцата. Не искам да ми се падне тя. Искам най-много зайчето, след това Ник и най-малко овцата. Стискайте палци тук да е зайчето Джуди Хопс, ето това много го искам. Хора, готови ли сте да отваряме? 3, 2, 1! Обожавам да отварям такива блайнд боксове. Само и така да не видя картичката. Така. Какво ли е? Какво ли е? Ник! Мале! Колко е сладък! Хай му се мърдат ръчичките и краката. Не е Джуди Хопс, но поне не е и овцата, т.е. 50 на 50. Не трябва ли да има тук такова закачалка? Много е сладък. Малеко му е криво лицето сякаш, или така ми се струва. Уникален е. Тук няма нищо. Ето. Тан-тадан! Много е готин, хора. Ник се казва, нали? Не съм объркал името, тъй като казах, не съм гледал филмчето. Изглежда много сладичък, между другото. И разбира се, има картичка на Минисо. Да ми е честит. Ето да ви го покажа и отблизо. Много е сладък, хора. С картичката идеален е. Перфектен за феновете на Дисни и на Минисо. И най-вече на Лабубутата. Арчал. Ето го и отзад, хора. Има много мека опашка и много мека козина. Страхотен е.